Представете си всички модерни оптични технологии, събрани в една леща, която подобрява качеството, защитата и комфорта на зрението. И всичко това в един чифт очила. Представяме ви Transitions Extra Active Polarized. Първите поляризирани лещи, реагиращи от прозрачно до тъмно. На закрито Extra Active Polarized имат много леко отсветяване с цел защита от вредната синя светлина. В автомобила те потъмняват до комфортна степен на насищане, за да подобрят зрителното възприятие на шофьора. Навън Extra Active Polarized потъмняват спрямо светлинния интензитет, като фотохромичната поляризация започва да елиминира частично заслепяващите отблясъци. Вариативната поляризация достига своя максимум при ярка слънчева светлина, когато лещата е най-потъмняла, като започва да абсорбира до 90% от заслепяващите отблясъци. Технологията Extra Active Polarized представлява пробив в качеството на зрението. Тя съчетава последната генерация фотохромични лещи Transitions Extra Active с динамичната поляризация. На закрито молекулите на Extra Active и на фотохромичната поляризация са в покой, за да осигурят пропускането на максимално количество светлина през прозрачната леща и едновременно осигуряват защита от вредната синя светлина. На открито молекулите на Extra Active и на фотохромичната вариативна поляризация се активират и предлагат оптимален комфорт и защита за очите, в зависимост от светлинния интензитет. Веднъж изложена на ярка слънчева светлина, фотохромната поляризация се активира динамично, като молекулите на Extra Active правят лещата максимално тъмна, а вариативната поляризация достига пълен ефект, елиминирайки 90% от неприятните заслепяващи отблясъци. Многобройни тестове с разнородни фокус групи имат следните резултати. 87,5% от потребителите не страдат от заслепяване на открито. 94% харесват колко бързо лещите изсветляват при преход отвън навътре. 100% харесват колко бързо лещите потъмняват при преход отвътре навън. 100% дават положителна оценка и заявяват общо удовлетворение от продукта. Transitions Extra Active Polarized. Първите и най-добрите поляризирани лещи, реагиращи от прозрачно до тъмно.